тази връзка ви уведомявам, преди гласуването на вота на недоверие, днес правителството подава оставка. Днес е един достоен завършек на една дълга борба на партия Величие в това Народно събрание, защото когато влязохме, ние казахме, че нашата основна цел ще бъде да свалим това нелегитимно правителство. Българският народ ще получи доказателство, че вие не работите в негова полза, а сте тук за личностно облагодетелство. Най-важно обаче участва народа, за да може наистина това правителство да падне и да има основа за едно бъдещо управление, в което да не наблюдаваме, мога да кажа, геноцида, който се извършваше срещу държавността и срещу българския народ. Това, което искаме да кажем, че ние имаме план, ние знаем какво трябва да направим, за да може не само цените да се нормализират, но да стане така, че българите да добруват. И това е толкова лесно да бъде направено. Единственото, което е нужно, е да получим доверие и да намерим партньори, с които да го направим. Така че ние продължаваме активно нашата борба. Ако до сега борбата беше против насилниците, то ние сме готови да минем в режим на създаване. В този режим сме най-силни, защото зад нас има много неща, които сме създали, и това, на което се надяваме, е истинска подкрепа на народа, за да можем да покажем как работим и в посока на създаване. Благодарим ви на всички и ще се радваме заедно да постигнем чудеса.